свържат с теб. Има възможност, да. От чужбина се поръчват, да. Броени минути остават до края на предаването. Аз предварително искам нещо друго да се оговорим. Разбрах, че една от последните книги, която сега издавате, все пак да се обърна към двете, има връзка с диети, с отслабване. Добре ли съм разбрала или... Да. Така. Като твоята система или там тази книга, тя не си ти автор, ти преводна. Системата е, че не е номера само да гладуваш. По-сложно е. Дали не можем да се оговорим? С риск някои зрители да се подразнят, да кажат, че времената са други, че ние вече, да речем, разсъждаваме много... Това е техен избор. Да. Ние говорим за тези, които проявяват интерес към тези неща. Поне веднъж, айде да не е всеки месец. Примерно след месец и половина и сега идват коледни празници. То се започва след постенето, едно опитване, колкото да имаме или да нямаме пари. Всеки по празниците много се нашишква. Да дойдете двете, или ти само, или както решите, с новата книга, хем да представим книгата, защото тя ще бъде от полза. Ако ти почти ме убеди, че можем да отслабнем. Със сигурност тази книга дава възможност да променим отношението си към отслабването, като отстраним думата диета. Специално предаване за тази книга. С думичката промяна на начин на живот и промяна на начин на мислене. Промяна на начин на живот с цел ослабване. Така ще се казва следващото предаване около Коледа. Имаме зрител на телефона. Почти към края на предаването сме. Слушам ви. Ало? Ало? Да? Чуваме ли се? Да. Добър ден. Добър ден. Поздравявам ви за отличното предаване, което правите. Преди малко една госпожа каза, гладни сме, голи сме, с духовно ли ще ни занимават, с духовна храна ли ще ни храните. Много по-важна е духовната храна. Цялият свят е объркан, всичко се е юрнало да гони материалното. Комунистическият принцип, колкото можем да дадем и да получим това, което ни е необходимо, се оказа най-голямата беда. Оказва се, че хората са с безгранични желания. Да. Ако се оставят на свобода, всеки би искал да има голяма къща, всеки би искал да има кола и яхта и самолет, както някои имат. И тогава на къде сме тръгнали? Само, че искам да прекъсна тук нашия много зрител. Ви благодаря за хубавото и да кажа, всички искаме страшно много, но нека да си зададем въпроса. Какво сме готови да дадем, за да получим това, към което се стремим? И това, което аз бих искала да отправя като послание към всичките ни зрители сега, е нека да бъдем готови да дадем нашите положителни очаквания, да бъдем готови да дадем фокусирането си върху добрите неща, с високата оценка за прекрасната земя, в която живеем, за прекрасното място, в което съществуваме в момента и да бъдем готови да правим стъпките за промяна. Първо към себе си и след това да променяме и света, в който живеем. Това беше много хубаво. Аз мисля, че дори зрителя вече е получил това послание по начина, по който той се изказа накрая. Още веднъж му благодаря. Дами, искам само да бъдете здрави, да бъдете все така енергични и заредени с такава невероятна духовна енергия. Почти съм убедена и искам пак да отговоря на тази госпожа. Аз я разбирам, всеки от нас изпада в странни мисли, в много големи депресии. Обаче, ако нямаме дух, то кое ще ни поддържа? И многото пари без дух нищо не вършат. Трябва да имаш желание. В крайна сметка дошли сме на този свят. Както казваше един колега артист, трябва да го избутаме този живот, ама поне да е достойно, в крайна сметка. И ако можем да сме от полза на другите, както и да е. Това ми бяха гостите. Духовният учител Димитрина Спасова, сътрудника, менеджера на издателство Стайбърно, Звънче, тези, които търсят книгите във връзка с това, което тя говореше. Това е издателството. Вяра Николчева. Още веднъж ви благодаря. Да, темата беше по-странна. Аз се опитвам да има винаги за всеки го по нещо. Но нека да не мислим само за музика, за мода, за тоалети, за кулинарни шедьоври. Да помислим за духа от време на време. Поне аз се старая. Ако на вас ви било интересно, ако сме били полезни по някакъв начин, аз лично съм вече щастлива. Утре ще се занимаваме с съвсем друга тема. Ще ми гостуват две имена. Голямата баскетболистка, олимпийска медалистка Пенка Стоянова. Една дама, която аз казвам царицата на фехтовката, в смисъл с огромен организационен талант, която е в МОК, в изпълнителното бюро и в нашето също.
Величка Христева. С тях ще си говорим за спорта, с любов и малко тъга. За големите постижения, за това как света ни помни и не знаеше благодарение на спорта. Дали сега е така? Но вие си помислете, включете се утре отново на живо с мен в 9:15, Роси Русева. Аз съм с вас всеки ден и на всяко едно предаване се опитвам да ви убедя. Наистина ви обичам. До утре! Бъдете с мен всеки ден. Интересните теми не са проблем. С усмивка ще стопля вашия ден. Очаквам ви всеки делничен ден. Бъдете с мен всеки ден. Интересните теми не са проблем. С усмивка ще стопля вашия ден. Очаквам ви всеки делничен ден.